Здравейте и добре дошли в YouTube канала на нови интернет технологии. Това са минути на дизайнера с Adobe Photoshop. Аз се казвам Полина Владова. Днес ще говорим за панелът с слоевете в програмата. Ако ви хареса видеото, оставете коментар, харесайте го и се абонирайте за нашия YouTube канал. Намерете ни на nit.bg, ако искате да се запишете в нашите курсове по Photoshop. Нека да започваме. Това е изображението за днес. Това се казва панелът с слоевете. Това е той. Първо, в отворения файл, който има определен брой слоеве, ще определя от панела с слоевете какво и как желая да се вижда. От иконката за настройки на панела ще избера Panel Options. От Thumbnail Size мога да определя колко да е голямо изображението на всеки слой и дали въобще да има изображение. Ако не желая въобще да има изображение, ще натисна None. Ще потвърдя с OK и вече няма изображение към всеки от слоевете. Отново ще се върна в Panel Options и ще избера най-големия размер. Ще потвърдя с OK. След това, отново от настройките, от Panel Options, от Thumbnail Contents, какво да съдържа всяка иконка на слоя, мога да избера дали да бъде целият документ спрямо на слоя самото съдържание, в случая тази чаша да речем, в Layer 4, или самите граници на слоя, т.е. само това, което съдържа той. Ще избера тази настройка и ще натисна OK. И вече, например, чашата, като слой, попълни границите на тази кутия. От Panel Options мога да избера обратно спрямо целия документ. След това по-подробно ще говорим за Layers Panel, за панела с слоевете и за настройката от Window Layers в първо ниво, курса за начинаещи. Ако искам да скрия слоя, например, целия панел, ще натисна хиксчето в горния десен ъгъл. Слоевете все още са там, просто панелът е невидим. От меню Window ще избера Layers и ще го върна обратно. И накрая, ако искам да запазя файл с слоевете, ще отида в файл Save As, запази като. От видовете формати мога да избирам според това дали желая да запазя с слоевете до момента или да запазя изображението като при покрито изображение без слоеве. Photoshop документа или PSD, Photoshop Document, ми запазва файла с слоевете, тъй като са активни. От тук мога да ги деактивирам и да ги активирам отново. От режима JPEG автоматично програмата ми казва, че няма да имам запазени слоеве, ако запазя в този формат. Имайте в предвид това, когато работите с програмата, като много препоръчително е да запазвате всеки файл веднъж в формат с слоеве и веднъж в JPEG според вашите нужди. Например, за публикуване в сайтове, в социални мрежи и така нататък. Ако ви хареса упражнението от днес, оставете коментар, харесайте видеото и се абонирайте за нашия YouTube канал. Наберете ни в Facebook в нашата страница. За записване в курсовете по Adobe Photoshop намерете ни на nit.bg. В nit.bg се намира и нашия безплатен вебинар по Photoshop, който е с дължина от около 1 час и в него може да задавате вашите въпроси за Photoshop. Благодаря ви за вниманието и до следващия път!